Сигурен съм, че не може да познаете къде се намираме. Вече го казах 15 пъти, пак ще ви го кажа. На сцената в град Приморско. За съжаление, сложихме финал на тази годишното издание на Морска фиеста, но със сигурност до година пак ще има. Тук при мен са тези, които преди малко там отдолу от публиката дигаха много шум. Мисля да го направим още веднъж. Защо го правят, ще кажат те самите, момичета и момчета. Как се чувствате тук при нас? За първи път сте на морето? Страхотно е това преживяване и много се радваме, че участваме. Да. Щастливи сме. Добре се чувствате. Някой друг? Ти, да. Кажи ми, за първи път сте в Приморско, бяхте в София на младежкия фестивал. Тук в Приморско по-хубаво ли от София? Определено емоцията е по-голяма. Завоювахте много награди, щастливи ли сте? Естествено, да. Тук при мен е една малка принцеса. Кажи ми, миличка, как се чувстваш тук на тази сцена? Тя сега се срамува малко, сигурен съм, че се чувства много добре. Малко въпроси и насам момичета и момчета, ето тук отзад. Пак ще питам същото, за първи път сте тук. Как се чувствате? На мен ми е първи път всъщност и как се чувстваш? Добре, перфектно. Добре, едно пожелание към всички, които ще ни гледат. Не мога да... Обикновено от микрофона всички се притесняват, най-вече аз. И аз не знам горе-долу какво да ги питам, затова всички да извикаме заедно името на вашият балет. 3 и... Еврогрейд България!